Ето ни отново и нас. Уважаеми зрители, преди да ви представя следващия ни гост, ще ви издам една гатанка. Какво може да събере в София за една вечер англичанин, бразилка, холандец и българка, които до този момент не са се познавали? Вариантите са няколко: шкембе чорба, ракия, кисело мляко, шегом се, разбира се. Както знаете, уважаеми зрители, аз почти винаги имам отговор на всичко, но не това е идеята, за която ще си говорим, а идеята на група Млади ентусиасти. Става дума за първия у нас безплатен тур на английски език Free Sofia Tour. Това е единствената безплатна пешеходна обиколка на английски език в София и страната. Представям ви сега и нашия гост Бойко Богов, който е един от организаторите на този тур. Здравей! Здравейте! Здравей, Бойко! София Free Sofia Tour. Ключовата дума free, предполагам за много хора, че е безплатен този тур. Не само е безплатен, ами се случва всеки ден в София, през седмицата от 18 часа, а от декември почнахме събота и неделя да има и сутрешен тур от 11 часа. То е ясно, че е насочено за чужденците, но все пак българите не го ли приемат много скептично? Те обикновено като видят нещо безплатно и си казват, тия са сектанти, примерно, или ще ни лъжат после с някакви картички за благотворителност. Имате ли такива случаи? Ами, да, случвало се дори чужденци да гледат скептично и да казват, бе, какво е това, нали, всъщност няма безплатен обяд. Ами всъщност в случая има безплатен обяд и това е при София тур. Добре. Четох някъде, че всъщност доста от тях се чудят дали да не ви оставят бакшиш, дали това не е идеята, че трябва да ви се оставят пари след това, пък колкото решат те. В някои случаи наистина хората чувстват, че трябва да оставят бакшиш като на платена услуга и тези бакшиши всъщност влизат в нашето сдружение с нестопанска цел като дарение за развитие на дейността ни. Добре, всъщност откъде наистина дойде идеята? Доколкото знам, става въпрос за европейски практики добри, които вие сте срещали по време на обучението си. Не сме открили топлата вода общо взето. Идеята е взета на заем, така да се каже, от такива безплатни турове в Прага и в Будапеща. Основателя на идеята, Кристиан Митов, който през август стартира сам идеята, продължение на 3 седмици, той е организирал туровете напълно сам, докато не срещна още няколко човека, с които създадохме сдружението. Той всъщност е видял турове в Прага, в Будапеща, има и в Берлин. Всички туристически градове имат такъв тур под една или друга форма. Сам го каза, туристически градове. Има ли София потенциала да бъде туристически град? Защото ние сме свикнали да живеем в този град и някакси не забелязваме стойностните неща, които притежава столицата на България. Това е нормално, обаче според мен за всеки град, в който живеем. Да, и аз така мисля. Има огромен потенциал, въпреки че хората, които живеят, си мислят, София е ужасно мръзен, неуреден град. Но като се замислите, примерно в центъра на Брюксел е мръсотията е същата, в центъра на Амстердам строят метро, неуредиците са същите, в центъра на Прага вечер, може би знаете какво се случва. Така че нашия град си има същите проблеми, като има други градове, но имаме и безценни неща. Имаме и безценна комбинация, която за съжаление не се използва много. Планината, която е изключително близко, ски курорт, минералните извори, които имаме 8 минерални извори. Хората дори не са чували, че в София има минерална вода. За Будапеща, примерно, знаете, всеки е чувал като спа-дестинация, балнеология. Да. За София никой не е чувал и се чудват как водата изтича по улиците, например. Бойко, аз продължавам да се връщам към думата безплатен тур. След като е безплатен, как успявате вие да се финансирате? Все пак сте няколко човека, които трябва да си разпределяте и времето, това отнема и усилия. Как успявате да финансирате и да се рекламирате съответно, че съществувате? Ами за сега се финансираме единствено с собствени средства и дарения. В момента кандидатстваме за грант на една организация. Има идеи да кандидатстваме и за други проекти. Включително ще участваме и в конкурса за лого и слоган на София, който в момента се организира от столична община. И 7 човека сме вече, но всеки от нас има и своя основна работа, така да се каже. Аз пък искам да разбера какво включва една обиколка, защото предполагам, че тя може да варира понякога, да е различна като време трайна и различна като забележителности, но най-често какви забележителности показвате на туристите и опитвате ли се да вплетете и малко по-нетрадиционен поглед, малко по-различни забележителности от стандартните? Ами, включва общо заето основните забележителности в София, като тръгваме от съдебната палата и приключваме на парламента. Всички църкви и храмове в София, музеите, открития музей на президентството, археологическия музей, не влизаме в сградите, обясняваме ми отвън сградите.
Обикновено е между 2 часа и 2 часа и половина. Естествено, това е и хубавото на този тур. Гъвкави сме, в зависимост от желанията на групата. Понякога има по-малка група, има възможност за по-големи промени, понякога има по-голяма група и си следваме сценария, да речем. Има ли чужденци, които имат така любимо място? Тоест, повечето чужденци намират ли едно място за любимо в София или не? Различни места им допадат. Различните хора харесват различни неща. Както казах, примерно, някой се изненадва, че минералната вода тече в центъра на София и всеки може да си налее. Други се изненадват от Руската църква или от Невски, което е най-голямата забележителност. Да, опитвате ли се да обяснявате колорите на столицата, примерно клекшоповете, изобщо пазарите? Те са също така много интересна част от съставна част от столицата и за чужденците понякога това е много интересно, според мен. Да, това е едно от интересните неща всъщност в тура. Опитваме се да създадем усещането, че ти си на гости на приятел и всъщност сте излезнали с този приятел, защото обикновено като отиеш чужда държава, това е най-добрия вариант. Някой, който живее там, да те разходи, да ти покаже нещата. Показваме им реално живота в София, с всичките му негативи, с всичките му позитиви. Включваме и някои интересни традиции български, като например мартениците. До Народния театър има едно дърво, което е окичено с мартеници. Това има изключително интересно, като типичен български обичай. Давате ли им съвети от какво трябва да се пазят, например, в столицата? Случвало се да идват хора и да казват, София опасно ли е? И ние ги приемаме с усмивка общо. Заето им казваме, че не е по-опасно от всеки друг туристически град или столица. И предупреждаваме ги, да, даваме им всякакви практически съвети, какво питат, но реално единственото, за което трябва да ги предупреждаваме, е за локвите и за джебчи. Нещо, което го има навсякъде. Добре, за краткото ваше съществуване, можете ли да направите някакви наблюдения? Кои чужденци от кои страни най-много посещават България? Ами не можем, но не защото нямаме данни, а защото ни посещават от всякъде. Имаме от 6 континента, само от Антарктида, за съжаление, не са идвали хора. Над 35 държави, над 250 човека са минали през тура ни. Може би най-много идват от САЩ, Германия, Англия, Франция, но честно казано разликата е малка. Имаме от Канада, Австралия, от Руанда имаше миналата седмица. От Уругвай сме имали гости. Добре, като се срещате с толкова много и различни хора всеки ден, разкажи ни някоя история, която, дайте да речем, не да ви е шокирала, но да ви изненадала като поведение на някои от хората. Ами, като поведение не, но обикновено се сещаме за това как те ни помогнаха веднъж за тура. Веднъж имах тур с двама аржентинци и двама уругвайци. И бяхме прочели някъде, не знам дали знаете къде се намира камбаната на църквата Света София. Не. Не, ясно да. Не, много софиянци не знае и ние не знаехме първоначално. Бяхме прочели, че се намира на дърво извън църквата. Легендата гласи, че е поставена там след освобождението, за да, като поздрав за руските освободители. Бяхме го прочели това нещо и на туровете в известно време ние я търсехме. Оглеждахме се за дървета, тук камбана, там камбана, няма камбана. И всъщност един ден една от уругвайките обърна се просто настрани и каза, а, ето я. И тя беше на дървото точно пред църквата. Обаче всъщност това вече е есента и листата бяха паднали и беше много по-лесно да се види, доколкото през цялото лято, например. Добре, какъв е начинът хората да ви открият? Ти каза, че хора от 6 континента са ви посещавали, са използвали вашите услуги. Те как се здобиват с информация за вас? Ами, доста туристически издания писаха за нас. В момента и доста медии споменават за нас. В интернет, ако напишете в Google Things to do in Sofia, какво да правите в София, излизаме на първо място чрез сайта TripAdvisor, където сме номер едно атракция за София. И имаме брошури в различни места за настаняване, така че се опитваме да покрием доста канали за популяризиране, естествено с възможно най-малко средства, предвид ограничените средства. Кога планирате да разширите обиколката? Ти спомена Витоша като интересна дестинация за туристите, може би и извън София. Историческия музей, църквите и манастирите около София, Боянската църква. Ами, за сега единственото, което е реалистично, в момента работим по нов сайт, лого си избрахме, и единственото, което е реалистично за сега, вероятно март, края на март, ще пуснем редовен тур през седмицата сутрешен.
Имаме много идеи, имаме много проекти, които може би ще реализираме в бъдеще, включително други турове и други маршрути, но за сега предпочитам да не обещавам нищо. А всъщност всички вие, които участвате в туровете, по същия начин скъсявате, имате един същия подход да скъсявате дистанцията с хората, така ли? Да, да, това е основното, за точно така да се почувстват с едно приятел и ги развежда, да не е прекалено сериозно. И опознавате своя град, както и ти каза, и неща, от които и ти се изненадваш. Имаше нещо също друго любопитно, къде се намира петулъчката на партийния дом? Къде се намира пък тя? Предпочитам да го запазя в тайна. Ако искате, заповядайте на тура да разберете и да си направите снимка с нея. Добре. Уважаеми зрители, заповядайте вие на тура да си направите снимка с нея. А сега останете с нас и след 9, когато сме ви подготвили още интересни срещи. Сега обаче ви оставяме в ръцете на колегите ни от новините и спорта по TV+.